Всичко пара. Всичко пара. Пара! Иво! Ивайло! Не съм от манастир. Много ми е студено просто. Да. Това са пияни глави, умни. Моля, стей си Снимай ги, няма нужда да ги снимай. Снимай! Снимай! Маме. Толкова ли ни видя по това? За малко ще викнат да футболистите да направят. Човек, върдали се малко. Нема вземи едно, това е положението. Хората и глас вече нямат. Трагично е положението. И ми капи една капка върху главата тогава. Миде! Миде! Може ли да си ходиме вече? Може ли да си ходим? Стига ги морате тия палачинги навсекъде. Гоше отпуски пачка да жемандуро. Не. Това гледа как гледа така. Скъпи ужас. Скъпи деца, може ли да излезеш до заведението? Време е да си ходим. Очаква ти майка ти старо! Разснява, човек! Просто ми е студено. Разснява! Да си ходим ли вече? Айде, момчета, да си ходим вече. Айде, момчета. Айде бе, човек е на работа. Почва да давате зор. Айде. Айде, Сега Коста. си вътре. Яо, мани ги. Яко си вътре вътре. Айде. Go home. Стига путати тия палачинги. Не бъде, живот ли е? Айде. Извинявай. Това не е да забавно. Дек мост имаш. Ивка. Хайер. Кой ми чука? Стек бъли. Стек бали!